Благодаря много за представянето и благодаря ви много за поканата на това събитие. Оценявам всичко супер много, защото според мен този лагерен огън е нещо, което е изключително важно и много се радвам, че се случва в математическа гимназия в момента. Така, нека първо да се представя аз малко. Кой съм? Казвам се Тодор Тодоров. Завърших математическа гимназия през 2014 година с паралелка физика. През гимназията като цяло се справях сравнително добре по информатика и информационни технологии. Ходил съм на състезания, но не съм печелил някакви специални места. За сметка на това открих интереса си към киберсигурност през 11-ти клас, ако не се лъжа. И както споменах вече, госпожа Павлова ми помогна с това да ми спомене за този сертификат на Microsoft и да ми прати малко материали за него, които ми задълбочиха вече започнали интерес. Съответно реших, че искам да го уча това нещо в университет и да се занимавам с него. Затова се записах в Glasgow Caledonian University, където завърших през 2018 година с Digital Security, Forensics and Ethical Hacking. И откакто съм завършил, работя за компанията Leidos UK като Cyber Security Engineer. Нашата компания се занимава общо взето с предоставяне на IT услуги в публичния и дефенс сектора. Като под IT услуги разбирайте абсолютно всичко свързано с компютрите. В свободното си време се занимавам с хакване, легално, това го обещавам. Общо взето опитвам се да намеря разни предизвикателства в интернет или разни компании, които позволяват човек да ги хакне без да имат някакви проблеми. Стига този човек след това да им предаде информацията за това какво е открил. Освен това, свира на пиано, от 2 години ходя на уроци, малко на китара също класическа и съм почти синколан по айкидо, като след като приключи пандемията ми се запиша на кендо, защото супер много харесвам японските бойни изкуства и мисля, че физическото здраве е доста важно за един човек, на който ежедневието му е да седи пред компютъра и да работи на компютър. За какво ще ви разкажа днес? Общо взето съм разделил презентацията на 3 малко по-основни теми. Ще говорим за това как да се предпазим в дигиталното пространство. Като първата тема, която ще засегнем, е факторите за удостоверение, където ще обърнем малко по-специфично внимание на пароли и как да направим една достатъчно добра парола. Но също така ще разгледаме и другите фактори или степени за удостоверение. След това ще говорим за предпазване в интернет пространството, където ще обърнем внимание на социалното инженерство и на фишинг. Ще ви обясня какво е и как да следим за това. И накрая, накратко ще ви разкажа за предпазване на личните ни устройства, предимно за компютри, телефони. И така, нека започнем. Какво е authentication или удостоверение? Това е общо взето, когато една система, една платформа потвърждава, че вие сте човека, за който се представяте. Най-елементарен пример, когато влизате в някой вебсайт и напишете името и паролата си, като напишете името си, вие се представяте за този човек, защото сайта няма как да види, че вие сте този човек реално. И съответно паролата е нещо, което е създадено заедно с този акаунт и е вързана с това име и само този човек би трябвало да знае тая парола. Или не така се надяваме. И съответно с паролата потвърждава, че този човек е човека, за който се представя. Освен пароли, има и други начини, по които може да се случи това нещо. Паролите се използват най-често, като тези начини е хубаво да се комбинират повече, отколкото да се използват по-отделно. Наричат се фактори за удостоверение или степени също така, като по принцип са 3. Първият от които е нещо, което знаеш. Нали? Както казах, паролите влизат в този фактор. Също така пин-кодове, passphrases, които са общо малко по-дълги пароли, нали, цели фрази или изречения. След това следващия фактор е нещо, което имаш, което е физическо устройство, което притежава всеки един от нас, като например телефона. Не всеки от нас има телефон и можем да го ползваме като този фактор. И третия фактор за удостоверение е нещо, което си, като тук става дума за биометрични показатели. Ще ви разкажа малко повече за всеки един фактор след малко. Последно време се опитва да се намести един четвърти фактор също, който не е чак толкова развит, използва се само в някакви малко по такива места, които искат малко повече защита, като, например, там Пентагон, ЦРУ и така нататък. Китай също съм чувал, че ползват такова. Това е нещо, което правиш
Тук става дума за някакъв навик или някакъв инстинкт, който идентифицира човека като личност. Тоест, примерно, походката за всеки човек е различна. Съответно, има системи, които могат да разпознават походката на хората и да мачват тая походка със самия човек. И нещо важно, което искам да запомните, както споменах, е хубаво да се комбинират тези фактори. Това е нещо, което се нарича Multi-Factor Authentication или двустепенно или многостепенно удостоверение, което защо е важно? Защото като имаме повече от един фактори за една платформа, ако някой по някакъв начин успее да компромизира паролата ни, примерно, или да извлече данните ни по някакъв начин, да има паролата ни, той няма да може да влезе в тази система, защото ще има още един фактор, който ще го възпре. И ако ползваме, примерно, нещо, което имаш, този фактор ще е нещо физическо, което ние притежаваме. Съответно, след като той влезе, ще го попита за някакъв код, който ще се прати на нашето устройство и той няма достъп до него и няма да може да влезе в акаунта ни съответно. Така, пароли и как да се направим една по-добра парола. За да направим една по-силна парола, трябва да спазваме няколко правила задължително. Тези правила са: паролата трябва да има главни и малки букви, трябва да има цифри и символи, трябва да са дълги. Колко дълги точно, зависи много от платформата, която ползваме. По принцип има за минимална парола, минимална дължина на паролата, но ако няма изискване за нещо такова, аз лично препоръчвам да ползвате пароли, които да са минимум 10 символа. Ако можете да измислите passphrases, които ще ви кажа след малко пример с passphrase, още по-добре, защото са следователно по-дълги. Паролите не трябва да са лесни за отгадване, защото най-често срещаната атака срещу пароли, т.е. кракване на пароли, използва едни речници, които съдържат, общо са едни текстови файлове, които съдържат всички думи от английския речник и комбинации от думи, най-често срещани пароли и така нататък. И тези файлове са с големината на примерно 4-5 гигабайта. Представете си текстов файл с тази големина. Има доста пароли в него. И последно е хубаво да ползваме различни пароли навсякъде, където имаме акаунт. Защото ако някой успее да по някакъв начин да извлече някаква наша парола, той ще има достъп само до този акаунт, за който е паролата и няма да има достъп до всичко останало. Ето ви един пример за парола, която спазва тези правила. Имаме големи и малки букви, имаме символи и цифри и също така паролата е 20 символа. Само че този тип парола е сравнително трудна за запомняне, което не е проблем, защото има едни програми, които ще ни помогнат, след малко ще ги спомена и тях. Но ако искаме да запомним по-лесно паролата си, може да използваме ето такъв вид парола. Шлокавицата всъщност е доста полезна, ако искаме да правим малко по-силни пароли, защото отново тази парола има големи и малки букви, има цифри и символи, отново е 20 символа, но също така тази парола, шансът тези думи да присъстват в някой такъв речник е сравнително нисък, защото не са написани по начина, по който съществуват в речници, не са често използвани думи. Дори всъщност български език може да са, но не чак толкова, съответно няма и много речници, които да имат думи от български език. Затова е хубаво да ползваме такава парола. Но всъщност, когато ползваме различни пароли за всичко и имаме вече 10, 20, 30 акаунта, става малко трудно да ги запомняме тези пароли, особено ако са от предния тип. И за това съществуват едни програми, които се наричат менеджери на пароли, които общо взето представляват една база данни, в която ние си запазваме всичките пароли и тази база данни се криптира с някакви магически алгоритми и съответно тази база данни се запазва или на сървър, или на наше лично устройство, като това е разликата между различните менеджери на пароли. Първия вид са от рода на LastPass и от рода на OnePassword, които общо взето взимат тази база данни и я запазват на техен сървър. Естествено, тяхната инфраструктура е толкова добра, че е малко невъзможно да проникне някой в сървъра им да извлече тази база данни. Дори да извлекат, би било невъзможно да бъде кракната, понеже тези хора инвестират толкова много в киберсигурност, защото целият им бизнес модел се върти около киберсигурност и ако нещо лошо се случи, те ще загубят абсолютно цялата си клиентела и съответно бизнеса си. Но ако все пак по някаква причина не ползваме менеджер за пароли, който да държи база данни на сървъра си, можем да ползваме KeePass и мисля, че има Open KeePass, не съм сигурен за името, който
ни дава възможността да запазим тази база данни на наше устройство по наш избор. Нали, може да е на компютъра, може да е на телефон, може да е на наш сървър, може да е на backup storage, където нали, ви е интересно, където можете. Въпросът е като отворите тази програма да въведете къде точно е тази база данни, за да може тя да вземе паролите оттам. Тези програми или менеджери заключват чрез master password, затова трябва да помните просто една парола, която отключва вашата база данни и съответно, когато спрете програмата, базата се заключва и никой няма достъп до нея. Следващия фактор на удостоверение е нещо, което имам. Както казах, тук говорим за физически устройства, които имаме всички. Като телефона ни, например, на телефона има едни програми, които се наричат софтуерни токени от типа на Google Authenticator и Microsoft има също, мисля, че Microsoft Authenticator и тези програми общо взето генерират код на телефона и също време го генерират на сървъра и когато въведем този код, нали, самия сървър сравнява дали е същия и ни пуска вътре, зависимост от това дали е. Като този код се сменя на всеки 20-30 секунди, понякога е малко повече, понякога е по-малко. И за това нали, ни предоставя като допълнителна стъпка отгоре на паролите. Също така съществуват едни устройства, наречени хардуерни токени, които мога всъщност да ви покажа, имам няколко тук. Един е от този вид, които са общо взето с едно малко екранче, като натиснем този бутон се генерира код на самото екранче. Също така има ето такива, които са по-скоро като USB флашка, която вкарваме в компютъра си и тя генерира един код, който код се въвежда в това. Нали, на същия принцип на софтуерните токени, на същия принцип на това с екранчето, също така и този вид, пак вкарваме флашката, натискаме това копченце и тя генерира този код, който се генерира и на сървъра съответно. Извинявай, че те прекъсвам, само ми е любопитно. Този хардуерен токен, който е с екранчето, дето ти дава кода, той как се комуникира с системата? Всъщност тези токени, никой от тях не си комуникира с системата. Просто самата система ползва абсолютно същия алгоритъм, който се ползва на токена, за да генерира кодове периодично. И съответно на този токен, дори като е спрян, се генерират кодове и като натиснем екрана, просто ни показва последния генериран код. И в същото време на сървъра се генерират със същия алгоритъм по същото време нали, тези кодове и така могат сървъра да сравни, нали, самата система да сравни дали този код е същия, който... мерси. И предполагам това е една от по-старите системи, сигурно. По-старите методи на... Честно казвам, не съм запознат много кога точно е създаден тази система и този метод, но не мисля, че е от много старите, но съм виждал такива токени да се използват преди години и в нали, филми и така нататък, които са от преди много години, така че със сигурност е стара, но не мисля, че е по-стара от паролите, честно казано. Нещо, което искам да спомена тук е, че имейлът не попада в тази категория. Това е нещо, което някои от моите клиенти им е малко трудно да разберат и всеки път трябва да обяснявам, че имейлът не е нещо, което имам. Да, ние имаме имейл, но това не е физическо устройство, защото ние можем да влезем в имейла си от нашия компютър, може да влезем от телефона си, може да влезем и от компютъра на баба Пена, нали, има компютър. Затова имейлът не попада в тази категория. Следващия фактор за удостоверение е нещо, което съм. Както казах, това са биометрични показатели, като пръстови отпечатъци, разпознаване на лица, ретина скенер, разпознаване на глас, като последните два се използват предимно в разни компании, докато първите пръстови отпечатък и разпознаването на лица вече са достъпни до обикновения потребител чрез по-новите телефони. И всъщност, като добавим пръстов отпечатък, използваме трети фактор вече, ако имаме и втория съответно, защото нали, въвеждаме с паролата, въвели сме си Google Authenticator, свързали сме го с системата примерно и телефона ни се отключва с пръстов отпечатък, съответно за да стигнем до кода, който е на телефона, трябва да го отключим с третия фактор. Така, следващата тема, която искам да ви говоря е за предпазване в интернет. Както казах, тук ще говорим малко повече за фишинг и за социално инженерство, но първо бих искал да ви спомена за какво е HTTP и HTTPS. Общо взето това е един протокол, който се използва за комуникация с веб страници. Общо взето като влезете в интернет, в който и вебсайт да влезете, се ползва този протокол. И вие пращате някаква заявка на вебсайта и вебсайта ви отговаря на тази заявка. Нарича се Hypertext Transfer Protocol и има една фундаментална уязвимост, която е, че HTTP не криптира трафика по никакъв начин
И съответно, ако си въведем името и паролата, и има някой, който е между нас и сървъра и подслушва трафика ни, може да види в чист текст какво сме написали като име и парола. Затова е измислен и HTTPS, който предоставя, нали, S седи под security, който предоставя криптиране на трафика, и ако някой се закачи между нас и сървъра и подслушва трафика ни, единственото, което ще види е някакъв gibberish, който не означава нищо за него, и съответно HTTPS ползва достатъчно силни методи и алгоритми за криптиране на трафика. Съответно този човек няма да успее да разбие това, което е получил. И как да разпознаваме HTTP и HTTPS? Общо взето в браузърите съществува ето това катинарче, което като няма HTTPS е задраскано и като има HTTPS не е. Тук е пример с Mozilla, която всъщност добавя и HTTPS преди самия вебсайт, но ако ползваме Chrome, мисля, че Chrome не го добавят дори да е HTTP или HTTPS. Не съм на 100% сигурен, не съм ползвал Chrome от години, но знам, че пак го има това катинарче във всеки един модерен браузър. И под модерен има преди последните 10 години най-вероятно. И е важно да следим за това нещо, особено ако ползваме публични мрежи, като интернет кафета или в морската година интернета и така нататък, защото там е много по-лесно някой да седи и да следи трафика между вас и сървъра, да подслушва какво си пишете. Като не казвам не влизайте в такива сайтове, но казвам да внимавате много какво точно пишете в тези сайтове, каква информация споделяте вътре, защото може някой да вземе тази информация. Никога не си слагайте паролите или банкова информация в сайтове, които не ползват HTTPS. Така, какво е социалното инженерство? Това представлява общо взето хакване на хора. Също така е най-популярната атака в целия свят. Защо? Защото е много елементарна и много лесна за направяне и не изисква абсолютно никакви ресурси. Нали, безплатно е всеки може да направи социално инженерство, ако е достатъчно добър. И има няколко вида. Това може да се случи през имейл, може да се случи през телефона ви, някой да ви се обади, може да се случи през SMS, може да се случи и на живо дори. И какво е точно? Това е когато някой се представя за личност от някоя достоверна институция, но всъщност не е, и иска от вас да му дадете някаква информация, свързана с тази институция. Примерно, някой хакер, примерно, решава, че иска да извлече от вас някаква банкова информация и той пише имейл, който се представя, че е от банката ви и иска от вас да се влезете в банката и да си напишете името и паролата, само че като влезете в тази банка, която той ви е пратил и напишете името и паролата, те отиват при него вместо в самата банка. Сега ще ви покажа как да разпознавате този тип имейли. И защо казвам имейли? Защото имейлът е доста честа форма на комуникация и най-честите срещани фишинг атаки, най-често срещаните социално-инженерни атаки се случват през имейл. И дори в момента да не ползвате имейл толкова често, когато започнете да учите в университет, когато започнете да учите да работите в някаква компания, ще видите, че това също е доста често използван метод за комуникация, затова трябва много да внимаваме на какви имейли отговаряме и какви действия извършваме спрямо имейлите. Така да разпознаем фишинг имейлите, общо взето трябва да видим от кого са тези имейли, като нямам предвид само да видим името на самия човек, но и внимателно да проверим имейлът, от който е пратен, имейл адресът, от който е пратен. Трябва да гледаме езикът, който е ползван и съдържанието, защото първо съдържанието, какво точно искат от нас да направим, дали искат да влезем в сайт, да напишем името си и паролата си, или искат да изтеглим някакъв файл и така нататък. Ако някой фишинг имейл, няма да ви прати просто имейл, който просто да го прочитате и да забравите за него, естествено. Ще искат от вас да направите някакви действия. А езикът, който е ползван, казвам, защото много често тези имейли не се пишат от хора, които знаят английски или също български. Виждал съм имейли, които са написани на български и в които граматиката и лексиката е просто уникална. Затова трябва да следим, не всички са така, но в повечето случаи тези имейли просто минават през някакъв транслейтър и ги копипействат върху имейла и ги пращат на 30 000 човека, защото естествено никой няма времето да занимава. Ако има прикачени файлове в тези имейли, трябва да проверяваме какви разширения имат, т.е. дали са PDF-и, дали са Word документи и така нататък, защото ако имаме PDF и Word документи, примерно, аз лично ви съветвам да не ги теглите, освен ако не сте 100% сигурен, че идват от достоверен източник, понеже PDF-ите могат да бъдат пълни с вируси
да заразят компютъра ви и да извлекат информация за вас. Затова трябва да се конфигурим първо, преди да теглим такъв файл. И последно, трябва да следим линковете, които са в този имейл, дали сочат към достоверни страници. Как може да го направим това без да кликаме на самия линк? Ами ако имаме в имейла, примерно, кликни тук и самото тук е линк, ако отидем с мишката върху него без да кликаме, долу в ляво най-често, понякога и върху самата мишка, и за едно прозорче, в което пише линка, към който ще ни препрати това място. И това е важно, защото понякога в тези имейли не пише кликни тук, ами пише някакъв уебсайт, който изглежда достоверен, само че като отивам с мишката, излиза, че всъщност не е така. Както ще видим в следващия пример, избрал съм да ви покажа един имейл, който е от американската банка SunTrust и пращат, примерно на мен са го пратили този имейл, и ми пращат имейл, в който искат да си вляза в акаунта, в банката и да си въведа името и паролата, защото са забелязали, че някой е достъпил акаунта ми по необикновен начин. Само че, като видя, че всъщност искат да си напише името и паролата, почвам малко по-сериозно да разглеждам този имейл. Първото нещо, което виждаме, че е пратен от SunTrust, само че този SunTrust идва от домен, който е suntrust.com и който очевидно е различен от това, което би трябвало да е на банката, защото те още повече декларират, че имат suntrust.com, защо не го пращат там. Много често се случва хора, които правят такива имейли, да регистрират домейни, които са много близко по звучение и по начин на изписване на реалните достоверни сайтове, които се опитват да имперсонират. Затова трябва да внимаваме, нали, какво точно пише. Както случая пише SunTrust вместо SunTrust, някой човек може да се обърка много лесно и няма да ви лъжа, има доста хора, които се бъркат и кликат на такива линкове без въобще да се замислят, че това е фалшив имейл. Както казах, езикът, който е написан, т.е. граматика, лексика, може да видим това изречение: We recently contacted you after noticing on your online account which is being accessed unusually. Това не е английски, това е минало през някакъв преводач със сигурност и са го копи-пейснали в имейла. Също така имаме неща от типа на We appreciate your business, при положение, че никъде не става дума за бизнес акаунт, кола се написано с малка буква и така нататък. Нали, от този тип грешки имам предвид да следим. И последно, виждаме, че искат да влезем в suntrust.com и както виждаме, всичко изглежда нормално, само че като отидем с мишката върху този линк, може да видим тук долу, че всъщност той ни препраща към нещо, към място, което няма нищо общо с suntrust.com. В случая е един уебсайт, който се кръщава линкове. Ако една банка ви праща имейл, тя няма да ви препрати към сайт, който се кръщава линкове, ами към техния си сайт директно. Още един пример, който искам да ви дам, който получих аз като SMS наскоро, даже миналата сряда, идва от банка HSBC, която е много голяма банка в Великобритания, и искат да потвърдя последните си транзакции, като вляза в ето този линк, който няма абсолютно нищо общо с банката, както всеки може да види. В SMS-те не може да се направи това нещо, което е направено тук, нали, да пише едно нещо и всъщност да препраща на друго. Затова виждаме този линк и не знам, явно има хора, които и на такива линкове кликат. Така че да, още повече аз нямам никакъв акаунт в тази банка, само че, нали, да предположим, че имам. Дори да имам, пак не бих кликнал този линк, защото няма нищо общо с банката. И последно бих искал да ви говоря малко за личните дигитални устройства, като, както казах, тук говорим за компютри и за телефони. Набързо ще ви спомена за телефоните, защото те са сравнително сигурни устройства. Телефоните са направени по такъв начин, самите екосистеми на операционните им системи са направени по такъв начин, че е почти невъзможно да съществуват вируси за тези телефони. Те по друг начин се експлойтват, което е отвъд скопа на тази презентация по принцип. Но най-лесният начин да сме сигурни, че телефоните ни са предпазени, като приложенията, които теглим на тези телефони, ги теглим от респективните им магазини, нали? Google Play Store и App Store на iOS, защото тези магазини не позволяват на хората, които качват приложения вътре, да качват неща, които ще ви изтеглят информацията или ще ви направят нещо лошо. И не знам дали някой от вас е опитвал да качва приложение в App Store или в Google Play Store, но всъщност има доста стандарти, които това приложение трябва да спазва, за да може да го публикуват, нали, в Play Store. Така че да, антивирусни програми за телефони, ако
някой ви каже да ползвате такава, според мен не го слушайте, защото антивирусните програми на телефоните не работят, защото точно поради причината, че на телефоните не съществуват вируси, които работят по същия начин като на компютрите и тепърва се развиват технологиите, които позволяват на антивирусните програми да детектват вирусите на телефони. И също така, нали, съответно не са толкова често срещани вируси. Ако теглите приложението си от Google Play Store и от App Store, няма да попаднете на такъв вирус. Като казах антивирусни програми, нека поговорим за компютрите. Антивирусната програма дали работи или не, зависи изцяло от операционната система. Отново, ако говорим за Linux операционна система, антивирусна програма не ви трябва. Телефоните са базирани на Linux по принцип. Android е базиран директно на Linux, като iOS е базиран на macOS, която е базирана на Unix и така нататък. Самата екосистема вътре не позволява съществуването на вируси, защото отново нещата, програмите, които стеглят от репозиторите, които са на самата дистрибуция на Linux и така нататък. И просто Linux по друг начин се експлойтва. Докато в Windows, аз лично бих казал, че антивирусните програми работят и то много добре. Защо? Защото Windows е бъкан с зловреден софтуер и с вируси. И една статистика, която гледах наскоро, е, че на всеки ден се детектват около 350 хиляди вируса в Windows, което е изключително голям брой за дневно, нали, за всеки ден. Затова, нали, е хубаво да имаме антивирусна програма на Windows, като тези антивирусни програми, освен че имат в базата си данни всички вируси, които съществуват и са открити от, нали, хора, които се занимават с киберсигурност, не само от хакери. Освен че имат тези вируси, също така тези програми понякога използват изкуствен интелект и правят аналитичен модел на поведението на софтуера, който използвате, на процесите, които вървят на компютъра ви. И спрямо това поведение могат да решат дали всъщност тази програма е зловредна или не е и съответно ви уведомяват. Като за един обикновен потребител бих казал, че Windows Defender Antivirus е достатъчно добра антивирусна програма и не мисля, че на някой му трябва нещо повече, ако отново не прави някакви магии с компютъра си, просто е обикновен потребител, защото Windows Defender последните няколко години е направена, нали, апдейтната достатъчно точно с тези аналитични модели и с изкуствен интелект да може да следи вашите компютри и също така не е толкова натоварваща. Работи на компютри, които са сравнително стари. Но ако искате все пак нещо малко по-силно и нещо малко по-добро, бих ви препоръчал Sophos Home, защото първо, че е безплатна и второ, че получавате за безплатната версия получавате абсолютно същата антивирусна програма, която се използва от бизнеси и от компании. Просто те трябва да платят лиценз, защото не могат да ползват безплатна версия, забранено е, понеже са бизнеси. И също така мога да ви кажа, че понеже имам колеги, които са работили преди в Sophos, това е една от най-често продаваните антивирусни програми в корпоративния свят. Примерно моята компания имаме 30 000 емплоита и мисля, че 11 милиарда ревеню в долари и Sophos е инсталиран на всеки един компютър, който имаме в компанията ни. Съответно, нали, същата антивирусна програма може да достъпим като Sophos Home безплатно и общо взето това е за антивирусни програми. Последното нещо, което искам да ви кажа е апдейтите. Всички мразим да виждаме този екран, защото знаем, че няма да можем да стигнем да си видим сериала на време, ще отнеме 20 минути Windows да са апдейтни, кой знае какво ще се е счупило след това. Само, че апдейтите са нещо много, много важно. Не само за Windows, не само за операционните системи, ами и за всички приложения, които ползваме. Защото апдейтите включват в себе си и security патчове, които общо взето премахват всички уязвимости, които са открити в последната седмица. Примерно има хора като мен и като разни мои колеги, супер много хора в целия свят, които се занимават с това нещо в свободното си време да откриват уязвимости в разни приложения, разен софтуер, в Windows също, в Linux и така нататък и да съобщават на тези компании за тези уязвимости. Съответно, компаниите пускат апдейти, които съдържат тези патчове и затова апдейтите са толкова важни и винаги е хубаво да имаме последната версия на софтуера, който ползваме. Това беше от мен.
Сложил съм тук няколко полезни ресурси, само набързо да ви кажа. Тук в този си уебсайт може да влезем, да напишем парола и да видим колко време ще отнеме тя да е кракната, като този уебсайт не запазва никаква информация за нас, както и за паролата. В Have I Been Pwned също може да влезем, да напишем имейла си и да видим дали някога е бил хакван този имейл, дали се върти из Darknet в някой публичен бридж или не. Отново Have I Been Pwned не запазва никаква информация, просто сравнява имейла с базата данни от вече съществуващи, от вече хакнати имейли. И последно Fish Quiz на Google е място, където може да влезете и да се опитвате да разпознавате фишинг имейли, направено е малко като игричка. Така нататък. И да, ако някой има въпрос по презентацията, ако нямате въпрос по презентацията, питайте ме нещо за киберсигурност, нещо за живота в Шотландия, каквото на вас ви е интересно. Ако не успеете да зададете въпроса, оставил съм си контактите тук, ще се опитам да отговоря на всеки, който ми зададе въпрос. Така че да, микрофона е за вас. Здрасти, Тошко. Аз не се представих в началото. Казвам се Мишо и съм един от хората, дето помагат с организацията. Беше, честно казано, доста по-интересно, отколкото очаквах, защото мислех, че ще са някакви такива много сухи неща. Реално през цялото време ми беше интересно, за което ти благодаря. Имам основно два въпроса. Ще започна с по-лесния. Наблюдаваш ли или в твоята компания наблюдавате ли сега по време на пандемията, когато очевидно онскрин тайма се вдига с много проценти, подозирам между 10 и 20 поне, наблюдавате ли повече кибератаки? В компанията всъщност не съм част от екипа, който следи такива трендове, но аз лично следя, нали, в различни уебсайтове за хакерски новини и определено има нарастване на кибератаките в онлайн пространствата, не само защото повече хора правят такива атаки, ами защото повече хора имат времето да бъдат жертви на такива атаки, така да го кажа. Точно както казах, защото скрин тайма се увеличава на всеки един човек и съответно хората стават все по-често жертви на нещо такова. Мислиш, че те са... Мислиш, че генерално хората са наясно с това, че може някой примерно да им открадне данните, да им направи, в смисъл да им заключи устройство и да каже дай пари, иначе ти трия всичко. Аз имам чувството, че хората изобщо не усещат, че това е заплаха, нали, че това не случайно се викат вируси на разни неща и да, не случайно има антивирусни системи, които струват пари. Абсолютно, напълно си прав. Мога да ти дам едно сравнение, което бяхме правили с един клиент, където бяхме пуснали фишинг имейли на абсолютно цялата им компания и от тези фишинг имейли около 80% от всичките им хора кликнаха на линка и въведаха всичката информация, която беше нужна. И по-интересното е, че 60% от тези 80%, които кликнаха на линка, след като са кликнали вече, го репортват като фишинг имейл. Което, нали, не трябва да се случва по този начин, ами хората трябва да малко повече да внимават какво правят онлайн. Добре, мерси. Аз мисля втория си въпрос обаче да го запазя за след това и бих искал да подканя другите. Някой си вдигна ръката, чух. Госпожо Димитрова, заповядайте. Да, здравейте. Тошко, ти мен не ме познаваш, аз на теб не съм ти преподавала, но даже дори съжалявам, че не съм се имала щастието. Ти си бил в паралелка за вероятно. Да. Да, ти беше го и написал в презентацията, да. Приятно ми, аз съм Юлия Димитрова, преподавам по информатика все още. Беше ми изключително интересно, дори от личен аспект и през цялото време се радвах, че така, освен, че е интересно, както имаше и други презентации, това е, докоснах се до област, която скоро един ученик ме пита, не си спомням кой беше, точно за това се интересуваше, ще питам като преподавам и ще го насоча към теб, нали може, защото той се интересува точно от това да се обучава, ти изключително, не само, че професионално, ами много ясно и разбираемо за нас, които сме много далеч от тези понятия, нали, уж имаме представа, уж учим, обучаваме учениците, но си давам сметка колко много неща
научих от теб сега. Благодаря много. И имам и един въпрос, който не знам дали е нормално да го задам, но все пак да попитам. Моя много близка роднина и не знам дали въобще е опасно, но все пак даже не знам дали са и хакнали профила Фейсбук, профила пробиха и сега ще проверя през този линк да видя за имейла и през Mail.bg, понеже нямаше достъп чрез него и препращаше я за възстановяване към този имейл, който тя от години не си използва. И до един момент, като че ли се опитвахме да можем да спрем, да предупредим, че е хакнат, обаче в един момент кой какво натисна, тя вече изгуби достъп и до Фейсбук профила си. Може би в продължение 2-3 седмици писах и до Mail.bg, там ми отговаряха толкова неадекватно, имам чувство, че икономист, а не информатик ми отговаряше и се отказах от там. Фейсбук след това, нали, имаше там възможност, там има един линк, който пише докладвайте, много хора там, цялата фамилия докладвахме, но не се получи, така не получих след това и отговор, писах, търсих до съпорта там имейли. И сега, не тя се отказа, така да се каже, тази моя роднина, но на мен така някак си не остана като една духовна травма, нали, като притеснение, че всъщност могат ли да направят нещо тези, които, който и да е той, на нас останалите, които въпреки, че прекъснахме контакти с нея да сме приятели, опитахме се да предупредим други нейни приятели, изтриваха се такива съобщения, не позволяват. И на всичкото отгоре, аз дори бях забравила, но скоро видях, че този, който е влязъл в профила, лайква ми мои неща, изпраща ми съобщения и аз наистина се притеснявам. Има ли начин да се предпазим или да по някакъв начин да имаме достъп до този профил, да си го възстанови, дори ако ще? Значи, честно казано, аз последните няколко месеца се занимавам с такива случаи на мои познати. Отново, нали, засягаме темата, защото скрин тайма на хората е по-голям, се случват такива неща по-често. И мога да ви кажа, че дори това, че аз повтарям тези неща, които казах в тази презентация на познати сравнително често, пак се случва, нали, да има някой човек, на който му е компрометиран профил и не е задължително да е заради това, че не спазва тези неща тук. Ами понякога, примерно, сега не искам да казвам нещо, което да е малко контроверсно, но всъщност има някои имейл компании в България, които нямат много добра защита на системите си и съответно много често се случват техни имейл акаунти да бъдат превзети и много хора имат профили във Facebook, ползвайки такива акаунти от тези имейли и съответно хората, които имат достъп до имейла, имат достъп до Фейсбука им, защото могат да им сменят паролата. Дали има начин този акаунт да се върне, зависи изключително много, защото последният случай, с който се занимавах, всъщност акаунта беше деактивиран. Единственият начин е да се свържете по някакъв начин с Фейсбук през техния Help център, защото те по принцип нямат нито телефон, нито имейл, на който да може да се пише, което е изключително досадно, но може да се представя, нали, компания, която имат колко милиарда потребителя, да не могат да си пуснат имейла публично и така. Но ако успеете по някакъв начин да се свържете с тях, ако е само хакнат акаунта и не е деактивиран, има една страница, нали, facebook.com/hacked, където може да въведете разни... не мога да сетя какво точно беше там, но мисля, че пишете съобщение на Фейсбук, където си прикачвате и личната карта и това се спробва, обаче това става само, пращате пак на имейл. Минах го през това. Ходих и там. Наистина определено този акаунт въобще отдавна се отказа от него, тя дори е забравила, че го ползва. Mail.bg аз отдавна не го ценя. Но няма друг начин. Така ли само през Фейсбук? Всъщност аз пробвах, намерих един цял списък от имейли за връзка. Аз упорито в моята фамилия, макар че съм далеч от твоите умения, но се ме водя така, кой какво, където трябва да поручи. Но този път не се справих и не ми отговориха, но това е пътя. Така ли през Фейсбук? Ти не можеш това е по принцип. Защото по принцип, ако някой е успял да компрометира имейла, той вече е сменил паролата на имейла, няма достъп до него, той е сменил имейла и във Фейсбук и така нататък. Това няма как. Да. Направо Mail.bg ми отговориха, не ви отговарят данните, това не е вашия профил, този профил и поне успях да издействам, да я накарам, да я принудя тази служителка, да я питам от коя дата, някъде от около август-септември ли, и поне това ми отговори. Но разбрах, че отсреща няма, явно ме свързат с служител, който няма компетентности, а по-скоро комуникация, такава е
по-скоро, как да го нарека, връзки с обществеността. Ами добре, благодаря. Аз да не отнямам времето за въпроси на останалите, но просто последно. Тоест, няма друг начин. Ти не можеш да помогнеш за това, така ли? Освен с това да търся да пиша. Да, защото... добре, и последен въпрос. Защото това, което повече ме притеснява, тази моя роднина каза, примирила се, въпреки че там се използваше и като нещо, като не точно като бизнес, но нали, за реклама. Но опасно ли е за нас, които сме имали връзка? Защо мен направо ме травмира, като видя съобщение, блокирах го и пак мисля, че имаше скоро нещо. За нас каква опасност крие за контактите, които не са я махнали от себе си? Ами за контактите, които не са махнали от себе си този профил, единствената опасност, която съществува е това, че могат да свържат тези акаунти с този човек и съответно да направят психологически профил на хората, които са свързани с този човек, защото имат видимост към акаунта им, защото са приятели, нали? Но това е само ако е някой хакер, който специфично таргетира тези хора, нали? Не е нещо глобално, което често не е случая, както във Facebook. Сравнително често акаунти, които са хаквани, просто се хакват, защото евентуално този акаунт има някаква страница и тази страница те очакват, че евентуално този човек се е вързал с картата за банката и да плаща, нали, за реклама и така нататък, се опитват да извлекат пари от този акаунт. Или ако не стане по този начин, могат да пишат на хората, на контактите, да искат пари от тях по някакъв начин. И ако това е другата опасност, която е, нали, да не отговаряте на съобщения. Като знаете, че този акаунт е хакнал, просто, нали, не пращайте пари, не отговаряте на съобщения, не кликайте на линкове. За мен не, аз по-скоро загрижа за връзката за хората, които са с този човек, дали да предприеме някакво уведомяване. И последно, може ли това нещо да е станало по телефон, защото тя имаше съмнение, че по време на по телефон може нещо да са направили евентуално, аз не знам как може да стане, ама не, просто някъде нещо е кликнала или как. Защото тя е получила първо съобщение, моля възстановете си, 2 имейла, моля възстановете си профила, тя мисля, че е в АБВ. По телефона не може да стане, така ли? По време на телефонен разговор може ли по някакъв начин да ти се... Ами, ако не си е давала паролата по телефонен разговор или някакви лични данни, няма как да стане по телефона, но ако е кликала на някакви линкове, най-вероятно, нали, това е начин. Благодаря. Значи тези въпроси по-скоро ги зададох тези въпроси с очакване, че може и за други да са полезни. За мен беше изключително пълен отговор. Благодаря ти много. Това беше, благодаря. Всичко хубаво. Само да се включа и аз, ако може, между другото. Мисля, че наистина няма как да се възстанови този акаунт вече, след като са му сменили паролата и те реално са го презели изцяло. Но това е добър пример, според мен, за нещата, които Тошко говориш точно с неговата презентация. Facebook е един от сайтовете, които предлагат втора стъпка на удостоверение, което означава, че дори някой да ви научи паролата по някакъв начин, за да успее да се логне на вашия профил, ще има нужда от втората стъпка, до която най-вероятно няма да... Много по-трудно ще се здобие с нея, отколкото с паролата, което означава, че няма да може да ви преземе Facebook акаунта. Дори да има достъп върху самия имейл или да ви знае паролата. Тоест, просто където и да сте регистрирани, дали е Facebook, дали е Amazon, Google, каквото се сещате, YouTube, Google, YouTube, потърсете дали има опция за двустепенно удостоверяване и я използвайте. Това е на практика задължително в боравенето в модерния интернет. Благодаря много, Веско, за това нещо. Аз го направих след този случай за Фейсбук, се направих втора стъпка с едно огромно притеснение. Може ли и там да ни подведе някой или не? Да разчитаме, че щом е от съответният сайт, можем да разчитаме на това, че като ни пита, защото там ме пита за данни, за паспортни, искаше да сканира на там, нали, карта. И аз ги изпратих с едно притеснение да не би да е. По принцип, Тошко може би ще го обясни по-хубаво, но по принцип е добре. Начинът, по който може да ви измамят с нещо подобно е, ако сте стигнали до този сайт през линк, който те са ви дали. Тоест винаги трябва, когато навигираш до някакъв сайт или звъниш на някой телефон, да не го правиш през път, който ти е предоставен от някой друг, ами да, примерно, сама да се навигирате до facebook.com и да знаете, че вие сте отишли там без да сте кликнали нещо друго, което може да изглежда като Facebook, но най-вероятно не е. Много благодаря. И това беше изключително ценно. Много благодаря.
абсолютно правилно каза Веско, нали, че всъщност е важно да влезем в самия сайт и оттам да навигираме до това място, отколкото, нали, вместо да влизаме през някакви линкове, които са ни пратени по някакъв начин, защото, както каза той, може да изглежда абсолютно по същия начин като Facebook и дори да има същата функционалност като Facebook, да имитира същата функционалност, но ако е пратен от някой друг човек, е възможно този сайт да не е Facebook, нали, както в случая. Виждам, че има няколко... Да, виждам, че Саша Ботева има въпрос. Да, здравейте, казвам се Саша от 12 за класа. Исках само да кажа това имаме един въпрос, но това, което казахте за втората защита, между другото, наистина работи и нали, от личен опит го знам това нещо, защото бяха ми хакнали профил в Instagram преди време и аз нямаше как да го правя този профил. Почнаха да качат разни снимки от мое име и като влязох малко по-навътре в настройките, разбрах, че са влезли някакви хора от незнайно местоположение, от страни, дето не съм им чувала имената дори и дори не знам къде се намират. И просто излязох от тези акаунти и си направих двойната защита и никой повече не е влизал. Просто си сложих телефонния номер и съответно всеки път ми пращат SMS. Това нали е най-доброто. Исках да попитам, понеже споменахте за криптове и така нататък, случайно да знаете, има ли изобщо някакъв... може ли по някакъв начин да се разбере самия алгоритъм на криптираните файлове или криптирани неща? По принцип, нали, има изключително много алгоритми, които се ползват и интересното е в криптографията. Нали, аз не съм някакъв голям експерт по криптография, но интересното там е, че голяма част от тези алгоритми са публично достъпни и кода, който имплементира тези алгоритми, също е публично достъпен. Просто самия алгоритъм по такъв начин е направен, че е невъзможно да се обърне и невъзможно е да бъде разбит този алгоритъм. И това, че е публично достъпен, също добавя към сигурността на този алгоритъм, защото целият свят може да провери и ако дори някой експерт, който е много нали, добър в това нещо, някой с докторска степен, с много години стаж в криптографията, може да го види този алгоритъм, дори да е на някоя компания, с която той няма нищо общо, и ако намери някакъв проблем в него, да контрибютне към проекта и да каже нали, за този проблем, да даде някакво решение на този проблем. Така че да, всъщност зависи много от самите алгоритми, но повечето са от този тип и повечето е много трудно да бъдат разбити. Понеже преди няколко месеца и го казваме нали, за много хора, защото чувам от много познати, че това нещо не се е случило само при мене. Просто преди около 3-4 месеца аз си бях виновна да го уточня, но хванах един вирус на компютъра. 400 гигабайтов хард диск го криптира целия. Всичката ми информация просто замина и в момента се опитвам по някакъв начин да го отключа. В смисъл от 3 месеца се боря и търся някакво решение, обаче до този момент не съм го намерила. А знам, че 1/3 от населението страда от такива криптиращи вируси. Те са и по-нови, и по-корави съответно. Да, това се нарича ransomware. Общото нямах много време да го включа в презентацията, защото мисля, че другите неща, които споменах, са по-важни за обикновен потребител, но всъщност да, ransomware е наистина огромен проблем в дигиталните среди и има няколко начина, по които може да се предпазим от ransomware. Мисля, че това ще е полезно за всички. Най-добрият начин е да си правим постоянен бекъп на файловете, които имаме, това на някакви други устройства. Да. И ако някой ги криптира, просто може да възстановим файловете си от бекъп. Иначе има хора, които се занимават активно с това да намират проблеми в ransomware, защото той не е само и единствено криптиране на файловете, ами той е една цяла програма, която по някакъв начин, в повечето случаи, нали, по някакъв начин работи на компютъра и замества разни файлове, системни файлове или цяла операционна система. Има такива програми, които даже криптират на ниво BIOS, което е нали, много ниско в иерархията нали, на компютърните системи. И има хора, които активно се занимават с намирането на проблеми в ransomware и начини на това да се предотвратят и начин на това да се обърне информацията и наистина зависи много до това какъв точно е бил самия ransomware, на който сте попаднали. За част от тях има вече някакви решения, които връщат файлове, но за част от тях няма такива.
Затова наистина зависи какъв е точно самия ransomware. Ами, доколкото знам за по-старите, които са 2013-14, евентуално 15, но не съм сигурна, ще ви изложа. За тях знам, че има решение и такива по-елементарни програми ги разкодират. Обаче този, който реално попаднах аз на него, е по-нов, в смисъл края на 2019, мисля, че е нещо такова, или началото на 2020. И просто до този момент не съм намерила решение, а наистина ми се иска да намеря решение, защото информацията ми е важна и затова просто исках да попитам дали има изобщо някакво решение. Ами ако искате, може да ми пишете един имейл с информацията, която имате и аз мога да разуча за това дали има, защото аз също имам познати, които се занимават активно с това да разбиват ransomware и да възстановяват информация и могат да разучат дали вече има нещо съществуващо, което може да ви помогне или не. Ами аз понеже с мой приятел, нали, изкарахме 2 файла от хард диска. Смисъл, не знам как стана. С най-тъпата програма, ако искате ми вярвайте, най-тъпата програма просто използвахме и от много, нали, така по-добри, нали, от специалисти знам, че наистина програмата е по-лека, нали, по-слабичка. И пак успях да изкарам 2 файла и затова имам някаква надежда, че може да изкарам и още някой друг файл, защото да. Възможно е, наистина, възможно е. Просто пишете ми един имейл с информацията, която сте събрали, нали, какъв е ransomware и така нататък и аз ще се опитам да ви помогна колкото мога. Добре, благодаря ви много. Ако може само отново да се включа, сетих за нещо, че когато стане нещо подобно, по някакъв начин някакъв ransomware или някой ни хакне или имаме вирус на компютъра, често реакцията може да бъде малко паническа и да тръгнем веднага да търсим разни програми, които да ни намерят решение на проблема и така нататък. И аз бях така. Което е напълно нормално, но означава, че може да си докараме още повече беди, като си докараме някой друг вирус с някоя случайна програма, която сме свалили от някое случайно място в интернет, която обещава, че ще ни реши всички проблеми. Тоест, винаги трябва да сме сигурни, че дори в такава ситуация нещата, които ползваме, за да ни решат проблемите, ни носят още повече проблеми. Понеже видях въпроса на госпожата, само да кажа, че аз нямах антивирусна програма, моля ви не ме съдите, но нямах антивирусна, разчитах на тази от Windows и може би това е също важен фактор. Една антивирусна програма също би била от голяма полза. По принцип тази на Windows понякога е достатъчно добра, понякога не. Ако я апдейтвате постоянно, е възможно да има вече решение, нали, за това да открие този вирус преди да е направил нещо. Но ако е някоя по-стара версия на тази на Windows, е възможно да го открие, но е възможно и въобще да не съществува, нали, signature към този вирус в програмата и да не успее да я хване преди това. Но общо взето, ако да отговоря на въпроса на госпожата само, ако спазваме тези неща, които казах в презентацията, не кликаме на линкове, не теглим файлове, които не сме сигурни, че идват от достоверни източници, имаме антивирусна програма и така нататък, би трябвало да имаме достатъчно добро ниво на защита и да не получим такъв криптиращ вирус. Но все пак, нали, казвам, винаги е добра идея да държим бекъп някъде. Не само заради това, защото на мен лично в втора година в университета ми се случи хард диска ми да се развали и да се загубя абсолютно всичката информация, на която съм работил и дадах, нали, хард диска си за извличане на информация и тя се върна след като ми минаха вече крайните срокове и благодарение на това, че всъщност имах бекъп, успях да си завърша проектите на време. Така че да, винаги е добра идея да имаме бекъп някъде. И като цяло никога не вярвайте на нищо и на никого и винаги проверяйте по 2 пъти. Може да звучи малко параноично, но общо взето в интернет е винаги добре да стояваме едно на ум. Защото никога не знаем в интернет дали този човек от среща всъщност наистина е този човек или не. Аз само ще се включа за кратко. Дани Никол беше питал кой браузър ползваш. Ти беше споменал Mozilla. Да. Използваш ли други браузъри и също бих искал да те питам каква е причината да не ползваш Chrome? Значи по принцип ползвам Mozilla и не ползвам други браузъри в момента.
освен на работа, защото там има някакви разен софтуер, който по някаква причина трябва да ползва Internet Explorer, което е пълна простия според мен, но няма значение. Ползвам Mozilla, защото е изцяло мой избор. В смисъл, не мисля, че е много по-добра от Chrome, не мисля, че е много по-добра от Opera, както и не мисля, че те са по-добри от Mozilla. Просто ми харесва Mozilla и ми харесва екстеншените, които имат за Mozilla и съм свикнал да работя с тях, затова ползвам нея, но не мисля, че има някакво значение, освен личен избор. Не ползвам Chrome предимно, защото Mozilla ми харесва повече. И предоставя същата функционалност. Очаквах hate speech по адреса на Chrome, но ти не изпълни това. Добре. Ами, Тошко, ти имаш ли още време, случайно? За да по принцип, да, успях да се освободя деня до края на работния ден от обяд насам, така че ако имате време, вие, нали, може да задавате въпроси. Да, при нас никога не е това проблема, по-скоро да знам дали мога да подканя хората да ти задават въпроси. Да, няма никакъв проблем. Хора, въпросите ви. Бързо. Видях няколко дигнати ръце, но те изчезват от Chrome. Видях, че Йоанна Гръдева имаше въпрос в един момент и също така... И Анита Балушева също. И Анита, ако още имаш въпрос. И Йоанна също. Ами, да. Скоро ми се случи, че мисля, че някой имаше достъп до Google Search History-то ми. Той човек в последствие се свърза с мен анонимно, за да ми каже по някакъв начин, че е видял какво съм сърчнала аз, което много ме стресна и не знам как се е случило точно, не знам какво трябва да направя по въпроса. Значи в случая, в принцип е напълно възможно този човек просто да предполага и всъщност да няма достъп до Search History-то ви в Google, просто да ви казва, че има и да дава някакви неща, които примерно са трендове и които много често се търсят от хора, нали, да е направил някакъв психологически профил на вас и да ви дава неща, които евентуално бихте търсили и съответно това може да мачва до някъде това, което всъщност реално сте търсили. Така че по принцип не е чак такъв признак за притеснение, защото много често това нещо се използва, за да се карат хора да пращат пари, като всъщност не е, в повечето случаи не е вярно, но ако наистина има достъп до Google историята си, можете да влезете в сайта на GDBOP, ако не се лъжа, където има място, където може да репортнете такива инциденти, когато сте била жертва на изнудване и на кибератаки и да се надяваме GDBOP да не влязат с вратата у вас, както се случи наскоро. Но в повечето случаи всъщност вършат достатъчно добра работа и успяват да помогнат на човекът и го предпазват от това да се случи отново. Мерси. Няма проблем. Саша? Да, извинявам се, че пак се включвам, понеже въпроса, който пита госпожата, и понеже нали, вече малко съм с опит, и това, което споменахте и за парите също, значи на мен ми пратиха една бележка, пак се връщам нали, за криптиращите вируси, пратиха ми едно съобщение да платя $980 и на намаление до 72 часа, което е 490, нали, прекрасна оферта. Но също така, ако видите някакви такива неща, просто от личен опит ви казвам и много съм чела и нали, МВР, полицаи и така нататък са го писали навсякъде, не плащайте, защото първо, че вие така по някакъв начин ги карате, стимулирате ги да правят все още и още такива вируси, съответно още хора биват засегнати по някакъв начин. И второ, не се знае дали те ще ви пратят това, което на вас ви трябва, защото работата е 50 на 50. Да кажа нещо само тук, че всъщност в повечето случаи пращат това, което ви трябва, защото ако не пращат, се получава една такава репутация, че ако им платим, те няма да ни пратят това, което им трябва и което не трябва на нас и съответно никой няма да им плаща за това. Затова в повечето случаи пращат, но наистина е по-добре да не плащате, защото има и други начини, по които можете да оправите проблема. Нали? Ако си изгубите много важни файлове, дори да платите, нали, евентуално могат да върнат достъп до тези важни файлове, но трябва да замислите дали се струват тези файлове всъщност
всички тези пари, които искат от вас да платите, след като сте минали вече през абсолютно всички видове агенции, нали, като GDBOB, защита на потребителя и така нататък. И ако те не са могли да направят нищо и наистина този файл от него ви зависи живота, тогава, нали, вече може да помислите дали бихте платили или не. Но в повечето случаи не препоръчвам, нали, да плащате на такива хора по никакъв начин. Другото решение е да чакаме квантовите компютри и готово. Между другото, квантовите компютри са сравнително голям тренд в последно време и доста хора и организации инвестират в създаването на такива, така че съвсем скоро най-вероятно ще ги видим като нещо, което се ползва по-често. Така че също е възможно. Видях, че имаше въпрос от Катерина също. Имаме две Катерини и един неизвестен въпрос. Коя Катерина беше, да си признае? Една. Не, разбира се, не се чувствай натисната да си дадеш въпроса. Просто ще се радваме да го чуем. Добре. Отдаваме ти време, ако искаш. Даката Господинов пита коя или кои операционни системи използваш и защо? Добре, по принцип ползвам Windows в по-голяма част от ежедневието си. Първо, защото естествено на Windows можем да играем игри. На Linux също е възможно да се играят игри, но не е същото като на Windows. Аз прекарвам някаква част от ежедневието си също в игране на компютърни игри. Нали? Опитвам се да не е чак толкова естествено, защото има много по-важни работи от това. Но просто ми е удобно да ползвам Windows и на работа също много често ползваме Windows, защото повечето клиенти искат да им се направи нещо свързано с Windows и съответно, нали, трябва да имаме опита и така нататък. Но също така ползвам Linux много често, като примерно правя тези хаквания, за които говорих в свободното си време, нали, тези състезания и упражнения, които има в интернет и компании, които дават да ги хаквам. Тогава ползвам Linux, което общо ползвам WSL 2, което е общо взето Windows Subsystem for Linux и ти позволява да пускаш Linux на собствения си компютър, т.е. на Windows машината си и да не се налага да дуалбутваш, да сменяш операционна система и така нататък. Просто е удобно и в последната версия на WSL всъщност повечето програми, доколкото съм запознат, работят. Поне тези, които аз ползвам, работят без никакъв проблем, защото това беше проблем преди в първа версия, но сега вече повечето програми, които аз ползвам, работят без никакъв проблем. Също така ползвам на работа, като се занимавам с някой penetration тест, ползвам Linux задължително. macOS не съм ползвал. По принцип знам, че е много добра система и знам, че всъщност много хора, които работят в моята сфера и също така в софтуерното инженерство и така нататък, използват макове, защото са удобни, защото са лесни и защото са приятни и също така са базирани на Windows, на Unix. Но аз лично не съм ползвал. Аз ползвам Mac точка. Много е яко. Препоръчвам силно, но е малко скъпичка, за съжаление. Да. Да. Съгласен съм, че Mac е добра операционна система и че компютрите им са много добри, но да, аз лично не ползвам macOS. Виждам въпроса от Катерина К. И Саша се е вдигнала ръка също. Аз само исках да попитам дали мога да изляза от срещата поради ангажименти. Разбира се. Добре, благодаря много. Благодаря за отговорите. Няма проблем. Никой не се чувства задължен да се тук, нали? Всеки, който има ангажименти, може да излезе, нали? Предполагам. Учителите ви няма да се сърдят за това. Пожелаваме приятен ден и много хубава среща. Много интересно ми беше на мен. Благодаря много. Мерси, много се радвам. Приятен ден на вас.
Точно хрумва ми нещо, като ти гледам стаята, виждам един хубав стелаж с дебели книги. Предполагам, не всички са за киберсигурност и програмиране. Какво четеш? Всъщност, от тези книги има точно 3, ако не се лъжа, които са за киберсигурност и 0 за програмиране, не ме съдите. Повечето информация се намира онлайн по принцип, но тези, които са за киберсигурност, всъщност са доста интересни, които съм печелил на някакви състезания от университета или имам някои познати, които са писали книгите и съответно съм им помагал. По принцип, обичам да чета научна фантастика и също така фентази книги, предимно. Последно време супер много се запалвам по Cyberpunk жанра и по Уилям Гибсън и Филип Дик, защото според мен имат много интересни идеи, които в момента са доста реалистични, а пък това са книги от 80-те все още. И също така доста засягат теми, които са в моята сфера. И затова ми е сравнително интересно да чета тези автори. Мога ли да те помоля да напишеш един-два любими автора, като с тези, които току-що каза, или едно-две любими заглавия тук в чата, защото мисля, че ще има доста хора, на които ще им е интересно. Освен това, може да видим Соня да питаме Соня дали ги има в библиотеката, за като дойде време за библиотеката отново. Добре. Значи Уилям Гибсън. Книгата е Невромансър, която всъщност ме запали по Cyberpunk жанра. На Филип Дик. Книгата е The Man in the High Castle. Там става дума за доста интересна история всъщност в миналото, ако се беше случило така, че Германия беше спечелила Втората световна война, как представлява света, управляван от национално-социалистическата партия и също така засяга темата за пътуване между алтернативни реалности, което също е доста интересно. Друг любим автор, който бих казал е Дъглас Адамс, който никога не мога да му напиша името, ще му напиша на български. Дъглас Адамс и Пътеводителя на галактическия стопаджия. Това е една моя много, много любима книга. Също така, нещо, което може да ви се страви странно, но Роалд Дал. Това е автор, към който повече интерес му обръщам заради настоящата ми приятелка, защото тя е много, много голям фен на Роалд Дал и всъщност откривам, че той не пише романи само за деца и не пише само детски книги и доста от книгите му всъщност могат да се видят от погледа на възрастен човек и има също доста интересни начини и възгледи на света. Брат ми ме пита кой е най-добрият университет за компютърни науки в Европа на достъпни цени. По принцип не подавам университети, но не бих казал, че има университет, който е най-добрия за компютърни науки на достъпни цени. Бих казал по-скоро, че различните университети преподават компютърни науки по различен начин и според мен лично някои от тях са на по-високо ниво, някои от тях са на по-ниско ниво, но във всеки случай все пак е университет и дори ниското ниво на един университет е по-високо от това, което учим в училище съответно и не бих казал, че има най-добър, но може би има някои, които водят като в класациите, например, хора, които си намират работа след университета, хора, които продължават да учат за докторантура и така нататък. Като аз лично много харесвам университетите в Холандия, особено като става дума за компютърни науки. И също така мисля, че Холандия е доста добра държава, в която може човек да се развие много добре в тази сфера. И като човек, който работи към компания, и като човек, който работи като фрилансър или реши да си основе собствен бизнес. Но като цяло нямам много голям опит с различни университети от моя, затова не се чувствам като специалист по тази тема и затова не мисля, че мога да коментирам много.
Аз в тази връзка бих имал един съвет към всички. Да не забравяйте, че има такива класически, теоретични, супернаучни университети, където всичко е доста сухо, да го наречем теоретично. Има и приложни и хората по някаква причина имат стигмата, че приложните, в смисъл вярват на тази стигма, че приложните университети са по-ниско, нали, гледаем с не толкова високо око, или май го казвам грешно израза, но да. Бих казал, дайте им шанс, погледнете какво предлагат приложните университети, защото за някои хора да учи информатика чисто теоретично е убийство. И вероятно, аз ако не бях правил тази грешка, сигурно и аз ще се занимавам с информатика. Но да, за Холандия, понеже каза, пък доста университети там са приложни, там се сетих. И ми идва още един въпрос към теб. Извинявай, че те целя така, но някакси имаше много голям акцент в началото на всичките бойни изкуства, които знаеш и всички начини, по които можеш да ме свалиш на земята, предполагам. Можеш ли да обясниш откъде идва интересът ти и какво те мотивира да учиш, не само да се задълбочаваш в едно от тези бойни изкуства, ами в повече от тях? Значи, по принцип, първо интереса ми по айкидо тръгна от, мисля, че 8-ми клас, когато се записах за първ път на айкидо, беше съвсем случайно, но всъщност тогава не продължих да се занимавам много. Мисля, че 1 или 2 години бях обърнал на айкидото и беше наистина много, много интересно и начина на преподаване и нещата, които се случваха по време на тренировките по айкидо. И самия факт, че това бойно изкуство не е свързано с това да набиеш някой, ами е свързано с това как да се предпазиш, как всъщност да синхронизираш своя дух с физическия си аспект, т.е. духовния си аспект с физическия си аспект. И за това как, нали, правихме изключително много медитации, като говорим не само за да седим на едно място да медитираме, имаше прави медитации, движещи се медитации, медитации с оръжие и така нататък. И това нещо като цяло запали супер много интереса ми към японската култура и открих, че всъщност голяма част от техните бойни изкуства включват този начин на мислене и като цяло, нали, идеята на будизма е човек да открие себе си и заради това те се опитват по някакъв начин да намерят синхрона, който е между физическото и духовното, чрез душевното, но не само, нали? И заради това реших, че всъщност много ми харесват японските бойни изкуства и не само, нали, цялата японска култура съответно. И последните няколко месеца разглеждах различни бойни изкуства, защото по принцип айкидото е доста добро, но понеже пандемията, нали, започна и аз нямах възможността да се запиша на айкидо и реших, че искам още повече, да не е само айкидо, нали, да има още нещо. И заради това си избрах кендо, което е общо взето бой с меч, така го наречем, с японските мечове катани, но всъщност не се случват с катани, ами с едни бамбукови пръчки и сопи, които се наричат шиай. И отново има супер много медитация и супер много кати. Това е нещо, което, нали, са заучени движения като нещо като танц с оръжието, с които движения всъщност могат да бъдат приложени в реална ситуация. Идеята на тези кати всъщност е да придобиеш инстинктите, ако се случи нещо, и да имаш инстинкта да се отбраниш нали, по някакъв начин, което в случая, нали, не е много приложно, защото, нали, аз няма да се разхождам с бамбукова сопа на всяка по улиците, ако някой решил ме нападне, естествено, но затова имам айкидото, съответно. И да, общо там ми идва интереса. Доста приятно. Аз съм намирал хората, които имат интерес към такива бойни изкуства, дето не са най-обичайните неща, които хората се сещат като бойни изкуства. Бокса не е бойно изкуство, да, но има нещо много духовно, нали, в айкидо и в карате и до голяма степен като съм си говорил с приятели, съм установил, че там принципът е здрав дух, здраво тяло. По никакъв начин не е ММА и прочее. Да. Супер. Има още нещо, което някакси ма чувърка
да те питам. И то е... Но всъщност, извинявай, не, ще го задам този въпрос накрая. Първо ще задам моя. Влади има още един. Аз ще го покажа накрая. Моят въпрос е свързан с музиката. Какъв е твой път там? Как се появи? Как започна всъщност с музиката и как ти изглеждаше пътя до тук? Добре, музиката отново е нещо, което съм благодарен на приятелката ми, че ми отвори съзнанието общо взето. Нали, винаги съм харесвал музика, като в гимназията свирих на китара, но никога не съм се занимавал малко по-професионално. Приятелката ми, всъщност тя се занимава с актьорство майсторство и с драма и тя ми отвори малко повече съзнанието към изкуствата и чрез това отваряне на съзнанието открих, че всъщност музиката е или музиката за мен, но изкуствата като цяло са доста важни заедно с физическото здраве за един човек, който се занимава с компютри, защото компютрите развиват логичност, развиват много такъв вид знания и такъв вид интелект, докато музиката развива супер много креативността и доста от професиите и от сферите, които са свързани с компютрите, изискват да имаш тази креативност до голяма степен. И според мен за мен лично музиката е начинът, по който аз мога да придобия тази креативност и затова реших да се запиша на уроци по пиано. Другата причина, поради която реших да се запиша на уроци по пиано, беше когато търсих за уроци по различни инструменти в Глазго, когато живях все още. Просто гугълнах уроци по пиано в един момент и първият уебсайт, който ми излезе, беше Piano Lessons Glasgow, в който като влезем в страницата за учителя, видях, че учителя се казва Десислава Христова и ми стана много приятно. Съответно реших да се свържа с нея и да започна уроци по музика при нея и съм изключително доволен от начина и на преподаване и от това, което уча. И съответно, да, затова много обичам да свиря на пиано, затова занимавам с пиано. Класическата китара е нещо малко по-скорошно. По време на пандемията, понеже госпожата ми по музика се върна в България и все още не беше готова да започнем онлайн уроци, реших да взема инструмент, който съм учил в гимназията до някаква степен и да го прехвърля през новата ми призма, през новия поглед, който имам над изкуството. Затова започнах малко по-класическа музика да се занимавам и с малко повече джаз музика, но във всеки случай не съм ходил на уроци по китара и не съм чак такъв професионалист в свирането на китарата. Не бих казал, че съм и по пиано също, защото все още съм в началния стадий на развиването на уменията си, понеже започнах сравнително късно. Но не е късно да започнем с музиката, но просто като започнем на по-стара възраст, отнема малко повече време, защото като сме деца възприемаме много по-лесно и много по-бързо всички тези неща, докато като сме по-възрастни, умът ни е малко по-натоварен и заради това малко по-трудно и малко повече време отнема. Затова ако някой от вас реши, че иска да започне да свири на музика или да стане актьор като хоби или не само като хоби, но си мисля, че е прекалено късно, всъщност не е така. Винаги е добро време да се започне с някакво изкуство. Виждам ръка. Благодаря ти, Тошко, за отговора. Искам да подчертая дебело всичко, което тук що каза и видях, че Моника Панова е вдигнала ръка и също така видях, че брат ти предлага да изсвири, казва, че баща ти е предложил да изсвириш нещо. Но, Моника, ако искаш, давай, докато Тошко си настрои китарата. Да, има въпрос. Дали си свирил сериозно, когато си бил в гимназията? Или сега отскоро започваш? Като сериозно, да, в гимназията не съм свирил сериозно. Ходих на уроци в рамките на някакъв месец или два или нещо такова, но никога не съм искал да се занимавам сериозно с това нещо по някаква причина. Наскоро открих, че всъщност ми е много не бих казал, че ми е по-интересно от киберсигурността, но мисля, че ми е горе-долу на същото ниво ми е интереса към музиката и заради това отскоро започнах много по-сериозно да обръщам внимание на изкуството и на музиката като цяло. Относно свирането на китара, съжалявам, но ще пропусна, защото първо, че
За класическата китара се изискват предимно да имаш хубав маникюр, който аз в момента нямам заради пианото. Много е трудно да свириш на класическа китара и на пиано едновременно, защото едното иска ногти, другото иска да нямаш ногти. И също така, защото не съм свирил на китара от, може би, лятото, началото на лятото и няма да е много добре за вашите уши в момента. Добре, мерси. Янита има още един въпрос. Слушам. Спомена, че играеш игри. Какви игри играеш? Ами, аз съм малко от старите геймъри. Играя World of Warcraft от време на време, Counter-Strike от време на време. Последно време се опитват да ме надъхват да играя Counter-Strike 1.6, което е много стара игра, но също на мен ми е доста интересна. Харесвам също така и role-playing games, нали, още като бях в гимназията излезе Skyrim и до ден днешен мисля, че е една от най-добрите игри. Също така The Witcher 1, 2, 3, повече 3. Новия проект на CD Projekt Red Cyberpunk, който е доста интересна игра. За жалост в момента е в доста покъртително състояние, но доколкото знам, компанията дава абсолютно всичко от себе си да оправи всички бъгове в играта, съответно да я направят по-добра. И общо такъв тип игри играя. Супер. Предполагам, че си играл и Белот все в някоя междучаса. Все още играе Белот в свободното си време. И Йоана оттам каза, че са и тръгнали някои от интересите. Дани казва, че се радва, че не играеш в Fortnite. И той е хардкор. Все пак той има профилна снимка на скалата. Не мога да се шегуваме с него. Дани, че радвам се, че не играе аз в Fortnite. Хора, давайте си въпросите. Вашите въпроси са важни за нас. На кол-центрове звъняли ли сте? Да, докато някой измисли някакъв въпрос, искам да отговоря на въпроса на Влади, защото за мен е доста на сърце този въпрос. Благодаря първо за милите думи и да, мисля да се върна в България някой ден, защото това, което открих, когато дойдох в чужбина е, че аз не идвам тук, защото системата в България не ми харесва. Аз идвам тук, защото аз искам да помогна да оправя системата в България и да донеса знанията, които съм придобил в чужбина в България и с това да помогна на развитието на моя сектор съответно и евентуално чрез моя сектор в развитие в други сектори. И затова мисля, че бих се върнал в България в скоро време, но в момента има няколко препятствия, които в рамките на 2-3 години мисля, че ще се върна, ще ги преодолея и ще мога да се върна в България без да имам никакви неща, които да ме задържат тук. Последния въпрос относно touch typing. Всъщност не. Начинът ми на писане е сравнително подобен на touch typing, но не е точно специфично touch typing. По принцип ползвам основните неща, защото просто така съм свикнал от малък, понеже аз ползвам компютър от може би 5 годишен, тъй като майка ми и баща ми са завършили информатика и имахме компютър като малък. Никой от тях не работи в сферата, но за сметка на това имахме компютри и аз може да се развивам в информатиката. И още от малък съм свикнал да ползвам примерно F и J като клавиши, на които си базирам пръстите, нали, на които си поставям пръстите, когато започвам да пиша на клавиатурата. Нали, те затова имат тези чертички, които са на тях. И също така използвам всичките си пръсти за писане. Нали. Като разликата ми между touch typing и мене е, че всъщност аз котрето не го ползвам толкова много за писане на букви, го ползвам предимно, нали, за Shift Caps Lock и така нататък. И палец си го ползвам само за Space, доколкото знам в touch typing котрето също се използва за, мисля, че A, Z и Q, като аз всъщност го пиша тези букви с безименния си пръст. Но да, това е доста интересен въпрос. Да, мерси за отговора. Няма проблем.
Добре. Понеже Извинявай, Боби, давай. скоро почнах и аз. Да. Почнах да се уча покрай тази карантина и положение. И всъщност разбрах, че не е толкова трудно. Може би за 1-2 месеца се научих двойно повече, отколкото писах преди, като скорост. Да, определено touch typing спестява изключително Затова ми много стана време. любопитно. Да. Да. Честно казвам, за touch typing може би щяхте да научите малко повече от Преслав, но за жалост няма как да си даде лекцията утре, но да се надяваме да дойдете до година и да можете да чуете за него и да го питате същия въпрос, защото той ми спомена, че също започва да учи touch typing наскоро и със сигурност той може да ви даде малко повече информация за това от мен. Тошко, имаме един въпрос, който винаги задаваме. Какво би пожелал на твоите наследници, така да кажем, на настоящите и бъдещите мегета? Това е доста сложен въпрос. Какво бих ви пожелал? Слушайте госпожите си, защото и господините си, защото в повечето време те са прави. Слушайте родителите си, защото също в повечето време те са прави. И бих ви казал, че нещата, които ще научите в математическа гимназия, наистина ще са ви много, много полезни в бъдеще. Затова, ако можете, наистина обърнете повече внимание върху, особено върху материалите, които на вас са ви интересни, но не само, защото дори нещо да не ви е интересно, пак може да срещнете с него в бъдеще и да ви е полезно. Мисля, че някой от презентиращите всъщност говореше на тая тема и подкрепям напълно това, което каза, защото наистина МГ дава изключително много. Но да, бих ви пожелал също да не се фокусирате изцяло, нали? Може да не ме слушате, но бих ви пожелал да не се фокусирате изцяло върху една наука, а да си отворите и съзнанието за всичко останало, което съществува. И не само за науките, но и за изкуствата, защото според мен са доста важни за всеки един човек тези неща.